играха един срещу друг в първия кръг на сезона. Тогава двубоят обаче бе в Бургас. Изстрел на Тодор Неделев, 1-0 за Ботев Пловдив в 9-та минута. Срещу Берое, сега Ботев можеше да поведе с 2-0 срещу Локомотив при почти същите обстоятелства. Неделев прехвърля! О, какво попадение на Тодор Неделев! Мартин Луков е безпомощен! С останалите. Вижте още веднъж какво направи Неделев. Дори и загубил баланс, след като се подхлъзна. Дърна Тодор Неделев! Топката е във вратата! Василев да реагира по-добре в случая. Отлично насочи своя удар Тодор Неделев. Сега си във вратата. Удар на двамата централни бранители, които в последно време се стремят да организират атаките. Връща се и Иршак. В отсъствието на Галчев, то остана единственият чист дефензивен полузащитник Тодор Неделев. Срещу двама играе сам, много елегантно влиза в наказателното поле. Продължава Неделев, удар е гол 1-1. Ботев Пловдив изравнява гол на Анисе в 57-та минута, но чудесната работа свърши Тодор Неделев с този фамозен пробив по дясното крило. Много елементарно като на игра преодоля двама-трима футболисти и за Анисе остана просто най-лесното да се подложи кръка и да изравни резултата. Ботев Пловдив Левски 1-1. Много често в желанието ни да изтъкваме позитивните неща в българския футбол, използваме силни позитивни епитети. Тук няма да ни стигнат всичките. Гола на Неделев, на Нисе изобщо дори не чукна на топката. Просто няма да ни стигнат думите да опишем това, което направи тук, защото Неделев с цялата отбрана на Левски прокара топката между краката на Пинко. След това остави на място Старокин с вътрешен фаул, с десния крак прати топката зад Пламен Илиев, който може да бъде винен за този гол, но може да бъде винена и цялата отбрана. А пробива и попадението на Тодор Неделев са неща, които рядко виждаме по българските терени. Фамозно, прекрасно, впечатляващо. Нещо, което трябва да виждаме все по-често от млади футболисти като Неделев. Израснал в този клуб и носещам най-много радост точно на феновете на Ботев. 1-1, 57 минута. Мачът продължава да доказва статута си на дерби. Тежда за народния футбол има. Това се усеща и в позитивните резултати на националния отбор в последно време. Сивърс Прокел сега подава в дясно към Йордан Христов. Той търси пас зад отбраната. Успява да намери и Неделев. Неделев и това вече е феноменално. Ботев прави пълен обрата. Тодор Неделев прави каквото си иска с защитата на Левски. Ето това момче е родено за голям футбол. Това момче разбира играта и не му е нужда нищо друго, освен да играе за любимия си клуб и да радва тези хора по трибуните. Много често Неделев е критикуван, че не играе еднакво добре с десния крак, но тук демонстрира, че за него няма значение с кой крак отиграва. Това беше класно. Още веднъж хубавия пас на Йордан Христов. За пореден път надигран Нуно Пинто, а удара остави в шаха и вратаря Пламен Илиев. Изключителен гол. Страхотно попадение и двата гола на Тодор Неделев бяха от страхотна класа. Феновете на Христо Ботев избухват. Да, Ботев заслужено стига до обрат. Местното момче, юношите на Ботев Пловдив за пореден път се прави. Добро темпо в тези дебютни минути. Сега пък грешката при разиграването е за Лудогорец. Доминик Янко, възможно за Неделе! Ботев повежда! По-малко 4 минути бяха необходими. Сме свикнали обичайно да виждаме изблици на магия от Тодор Неделев, то тук на него му се наложи да направи нещо доста по-простичко, но пък също толкова ефективно. Завидна ефективност от Ботев, защото първият случай, в който жълто-черните успяха да отнемат топката дълбоко в половината на Лудогорец след разиграване, след грешен шанс сега за малко повече скорост нападението на Ботев. Добре се възползва там на Ерике. Центриране и точно пред главата на Цветков, топката избита. Неделев може да изравни и това 1-1. Тодор Неделев вкарва и хвърля в екстаз публиката, гостите. 22-ра минута.
голямата надежда на Пловдивски и може би на българския футбол Тодор Неделев с диагонален удар с левия крак прави резултата 1-1. И да, не мисля, че за 20 минути видяхме много единоборства, два гола и матч, който си заслужава. За това трябва да сме доволни и всеки момент ще ви покажем повторение на гола на Тодор Неделев. Никакво изражение на лицето на Ферарио Спасов. Ето откъде тръгна атаката. Центрирането не бяха подредени както трябва. Двамата бранители на Локомотив. Кирил Котев успя да изчисти топката, но само до толкова, че да я нагласи на удобния ляв крак на Тодор Неделев, който много технично я насочи в вратата на Йордан Господинов. Плонжира вратаря на Локомотив. Нищо повече. Съвсем сам оставен непокрит Тодор Неделев реализира и до някъде се реабилитира за не до там добрата си реакция при попадението на... Поредно странно отиграване на Атанас Курдов. Започва да се чуват възгласи на недоволство от публиката на домакините. Мариан Огнянов сега успява да изостря атаката. Цветков към Ниршак. Меко подаване наляво. Това е много опасно и това е гол! 2-1 за Ботев Пловдив. След една чудесно проведена атака, Тодор Неделев се превръща в герой за своите. Второ попадение за младото момче с номер 8. 57-ма минута, Ботев прави пълен обрат. Тодор Неделев взривява трибуните в сектора зад Йордан Господинов. Ето къде отиде младият футболист на Ботев. Невероятна радост за жълто-черната част от стадиона. Ферарио Спасов също може да се усмихне. Ботев повежда с 2-1 на Локомотив Пловдив в 57-та минута. Много добре се разви атаката на гостуващи отбор. Стефан Генов е разочарован и това е нормално. Да видим какво се случи. Ето я атаката на Ботев. Хубаво подаване към далечната града. Иван Цветков пусна топката към Иршак. Меко центриране на халфа към Тодор Неделев, който имаше достатъчно време да насочи топката с вътрешен удар в близки ъгъл на Йордан Господинов. И тук вратаря на Локо Пловдив няма вина. Излезе да скъси ъгъла пред футболиста на Ботев Пловдив, но вече беше късно. Ето го изпълнението на Неделев. О, 2-2! Изолиран от действието на терена Тодор Неделев в първите повече от 40 минути. Това бе неговия момент и той го сграбчи с две ръце. Просто брилянтно от Тодор Неделев. Берое Ботев 2-2. Дори не опита да положира към топката. Ще включване от Жоао Пауло. Не видя такова и затова действа индивидуално. Неделев продължава да играе сам. Сега вече Жоао Пауло. Той връща за Неделев. 4-3 в полза на Ботев Пловдив. Е, тези двамата продължават да ново повеждат срещу Берое. И само погледнете откъде тръгна рейда на Тодор Неделев. Паса към Жоао Пауло, абсолютно необезпокояван, се вклини в отбраната на Берое. Сърцето дори на защитата. И дефанзивната четворка пак се пропука. Тодор Неделев. Видим, и Лъчезар Балтанов е близо. Ударът е на Неделев. Много хубаво изпълнение. 1-0 за Ботев. Фантастично изпълнение на Тодор Неделев, който връщайки се в секундарния състав, имаше нужда от съвсем малко повече от четвърт час. Ботев удря пръв. Брилянтно наистина. Меч. Толкова изящно, толкова красиво и никак.